Hau bort allen Dreck! I'm running away. Добре, айде сега малко по-сериозно. От всички шофьори по целия свят, по цялото земно кълбо, най-добрият, разбира се, е българският шофьор. Той даже си е цар на пътя и всички трябва да се съобразяват с това. Просто няма две мнения. За него няма тайни в управлението на автомобила и в момента, в който се качи зад волана, все едно ходи по вода, става нов човек, чувства се една така... Една укриленост в него, едно всемогъщие, много голям става този човек. 8 черти на българския шофьор. По отношение на алкохола, българския шофьор е широко скроен. Той от опит знае, че така до 3 големи изобщо не му пречат, даже става по-уверен зад волана, даже така му се сработва и мозъчната кора. Варненецът Йосиф Иванов прави остър завой, като тръгва с мръсна газ, но установява, че не е преценил разстоянието. И сега какво? Чакате? Чакам да видя становището на полицаите. На мен е само два пръста. Само не така, ами ей така. Любимото място за паркиране на българския шофьор е на велоалея. Може и на тротуар. Не се е родило още това да че му каже на българския шофьор къде да паркира. Там са му оставили две кочета, ма и тях ще ги махне. Смешковци. На пътя българският шофьор е винаги с предимство. Всъщност на нерегулирани кръстовища той винаги минава пръв. Защото той знае, че предимството не е за тия, които стоят отдясно. Той следва най-важното правило у нас. Пръв преминава не най-десния, а най-добрия шофьор. Да мине на жълто? Може. Да мине на червено? Може. Ама да мине на зелено? Никога. Зеленото е само за смешковците. Настроение сте виждам обаче. Така ли? Не. Прави си тунинг, за да демонстрира превъзходството си на пътя на всички ония гадни, малки, жалки шофьорчета. Той ще тунингова колата си. Внушителен спойлер като от Формула 1 отзад. Двоен ауспух, лети джанти, ксенонови фарове. Отзади ще сложи един надпис, нито крачка назад. Зад нас е България. Най-мощният автомобил в България е хасковски, това е тунинговано Audi S2. В България вече отдавна сме изградили едно хубаво така леко хомогенно гражданско общество. Българският шофьор третира абсолютно всички участници в движението като равни. И б***а си Ферарито! И б***а си коня има отзади! Вичко как кара! И б***а си Ферарито! Карай, карай моето момче, карай! Българският шофьор разсъждава с дни наред кои мрази повече. Мръсните пешеходци или мръсните велосипедисти. Къде се тренава пресъщи тия, бе? Кой ме позволил, бе? Кой ме позволил на тия хора да ходят пеша? Кой? Когато го спрат катаджи, българският шофьор трябва да се държи нагло и арогантно. Как бе? Как така точно мене от 5 милиона коли? Как баш мене, бе? Всеки път е това, братле. Макар много добре да знае, че е нарушил правилата, българският шофьор е готов да отрича до последната капка кръв и да си тръгне със самочувствието на победител. Особено ако е дал 20 лева на катаджията да се почерпи. Българският шофьор си е педагог. Няма какво да си говорим. Той с изключителна точност, разбиране, поднася правилника за движение по пътищата на младото поколение. Бавно е! А църво, бавно сега стига. Дупки има. Не, гледай направо, бе. Рязко го отпускаш пак, мамка му дава. Айде давай. Ами де гледай надолу, бе, църво. Ще получи някой инфаркт, това напрежение. Забелязали сте физиономията на шофьора по време на час пик. Между другото, тя е една изключително уравновесена, обрана, имитирам. Ако тези черти на българския шофьор ви помогнат те първа да избегнете някои тежки ПТП-та... Едно палче нагоре, братле. Садба! Мерси. Мале, малко ще започна си пия в колата.